този брой на ArtStream. Една не много кратка история на почти всичко. Опитът на Русана Бърдарска, премиера в Пловдив на една необикновена книга, която категорично се отказва от жанрови определения. И на Иванова представя срещата с писателя Русана Бърдарска. 1 ноември, денят на народните будители, чиято история тръгва от Пловдив, повод за среща с един от знаковите проекти на 2020-та – поетите и музиката. Спектакъл на платформата Интервюто и Държавна опера Пловдив. За българската звучност, за поезията в думите и отвъд тях, за срещата на музиката и словото на сцената на Древния амфитеатър, Диана Алексиева и Нина Найденова. 86 години от рождението на Йоан Левиев. Личен поглед и спомен за художника от Петър Пиронков. Според собствената й автобиографична справка, Русана Бърдарска е родена в Лом, завършила е английската гимназия в Пловдив, българска филология в Софийския университет Климент Охридски, европеистика в Брюкселския университет. Работила е за български издателства и за Европейския месец на културата Пловдив 1999 година. От 2002 година живее в Брюксел и е служител на Европейската комисия. Автор е на студия за постсимволизма, на академичен курс по превод за европейските институции и на теоретична разработка за Евролекта, както и на публицистичен анализ за ромския проблем. И на романа «Шест тъжни разказа», един весел плюс един интерактивен, издаден през 2002 година. Пак по определението на авторката, с този роман тя счита себе си за родоначалник на отворената любителска литература. «Опитът» е вторият ти роман, който излиза на бял свят на 13 март 2020 година. Отново по думите на Русана, в 18-годишната пауза, съвсем помонтен, са скрити нейните опити – литературни, езикови, лични и общозначими. Позваването на Монтен е абсолютно целенасочено, преднамерено и премислено. Първото заглавие всъщност беше «Опити» – съвсем директен цитат. С Монтен сме родени на една и съща дата. Защо? След което, нали, заглавието беше променено на опитът, много така хубаво предложение на Светлозар Игов, между другото, за опитът. Като опитът много, много, много хубаво заглавие, всъщност. Много точно пасна на трите значения на думата, на обхвата на книгата. Значи опит като житейски опит, опит като експеримент, дори научен експеримент, аз имам мисловен експеримент, и опит като опитване да осмислиш, опитване да пишеш, опитване да проумееш този свят, опитване да изразиш себе си. Две посоки така съм търсила. Едната е ренесансовият човек, който е антигероя. Това не са супермените полубожества на ренесансовия художник, а е напротив обикновеното слабо, съмняващо се старо, болно човешко същество, което искрено и същевременно с изключителен финес езиков и културен и духовен поднася себе си. Всичко, до което се е докоснала мисълта му, погледа му, което е заинтересувало съзнанието му. И втората много важна връзка с Монтен, той създава нов жанр, който тавтологично кръщават опит, всъщност. Есе на френски означава опит. Книгата е полижанрова, действително. Тя не само обхваща всички... опитва се да обхване всички литературни жанрове, но има текстове, които се движат на границата на литературното, т.е. гранично литературни жанрове. А има също така и текстове, които изобщо не са литературни. Защо? Защото
съвременният човек не само живее във всички литературни жанрове, но той живее също така с в науката, в новините, в медиите, тези нови източници на науката на трансцендентност, дори ако искате, която замести религията и обяснява на човека кой е, къде е, кога е във времето, какво ще стане, каква е съдбата му, откъде идва, на къде отива. Затова научно-популярното също има свое място в този текст. Като идеята не е да образувам читателя, има си достатъчно научно-популярна литература по въпроса. Идеята е била научно-популярното, науката, да се срещне с философията, да мине през съзнанието на човека, да видим как съзнанието преработва това, което науката му казва за него самото, за човека, как минава това през съзнанието на човека и къде и как отговаря на екзистенциалните въпроси на човека за времето, за смъртта, за съзнанието, остава ли нещо след нас и така нататък. Като цяло книгата, да, бих казала, че е по-скоро трагична, макар че свършва със ода на радостта. Нали, това е една от така големите иронични игри в книгата. Започва с траурен марш и свършва с ода на радостта, но всъщност движението е точно обратното от безсмъртието на детството, когато сме абсолютно безсмъртни и всичко е бъдеще, до края. Края на отделния човек и края на цялото човечество. И в тази общо взето трагична рамка, каква е утехата? Утехата за мен е в това каква следа ще остави човека след себе си, всеки човек, не само голямата, важна историческа личност, гениалния писател или музикант. Всеки отделен човек трябва да остави дръскулка в небето. Колкото и ефимерно и безнадежден да е този опит, всеки трябва да остави някаква следа от така кратката си разходка под звездите. И всъщност в епилога, нали, има един нещо като архив на човешката цивилизация. И там аз се шегувам, шегувам се силно казано, че не научните ни познания са това, което си струва да... В смисъл, важно е какво знаем, защото то има прагматично значение, ще ни спаси евентуално, но... духовното наследство на човека, наследството на неговото съзнание, както на отделния човек, така и на човечеството, на изкуството, мисълта. Това е, може би, една от утехите. В личен план, естествено, децата, но като че ли нямат национална идентификация. Те не се идентифицират вече толкова много национално. Но от друга страна пък са все по-културно безпризорни. Тоест, когато нямаш дали националното е единственият културен идентификатор? Това е по-скоро по-общия въпрос. Тоест, тъй като и аз в цялата книга разглобявам националната митология. Нали? Така има една голяма тема, българската литература с основни така, национални митологеми. Разглобяване на националната митология. Показвам нашите деца, които действително не се чувстват нито българи, нито белгийци, нито... И същевременно са културно безпризорни. Те не могат да се идентифицират с ничия култура, като основния белег на културата за мен остава езика. Не само историческата митология. Четох една много интересна книга. Всеки един естествен език с култура, с литература е практически безкраен от комбинациите, които могат да бъдат образувани. Но езиците се упростяват. Хората се упростяват, хората искат да бъдат щастливи и да не мислят много. И оттам езика се упростява и в този смисъл, не знам, всички виждаме как машинният превод е все по-добър. Защо? Защото езика ни е все по-автоматичен, все по-прост. Езикът е единствената ми родина, която ми е останала. Аз в България се чувствам някакси емигрант вътрешен, освен това съм и географски външен емигрант, но родното е за мен най-вече езика. Тъга бърдарска, тъга идва от Франсуа Саган, нали, от нейния роман, но повече от Пол Елюар, от това прекрасно стихотворение с Богом тъга, добър ден тъга. И аз в началото се подписвах само тъга всъщност. Но в един момент в
латинския свят се оказа, че това се счита за параф, не за подпис. Нали? Защото така и трябваше да добавя нещо на латинецът, за да си изписвам и фамилията. И сега е много смешно, защото е тъга наклонена черта Брадарска. Значи това е абсолютно различни хора, но в известен смисъл е вярно. Опера Open, директорката на Пловдивската опера Нина Найденова ни покани за тази колаборация и ние се съгласихме, разбира се, защото решихме, че това е предизвикателство и че ще можем да видим поетите под един друг ъгъл. Мисля, че така добре си комуникират театъра и музиката. Веднъж бях при едни мумии в някаква египетска зала, в един музей. Мрачно такова привечер, студено, съвсем сам. И между мумиите, зад едно стъкло, видях една статуетка. Две животни. В любовна прегръдка, ама по-човешки. С лицата, едно към друго. Лъв и антилоп. Краката обгърнали тялото на другия. Устата впити една в друга, като при човешка целувка. И изведнъж видях, че той я яде. Лъвът, антилопата или тя него, все едно. Целувка и изяждане. Ако знаеш какъв ужас ме хвана, и сега усещам празната зала, студа, мумиите, тази целувка смърт. Защо? Защо? Любов и самоизяждане. Когато решихме да го правим с операта, решихме, че е време за любов след всичко, което ни се случи, и избрахме по-любовната лирика. Работата беше интересна с цялата платформа интервюто, защото те ни предложиха тяхните стихове в една коренно различна форма. Играят се в пространства на един метър от публиката, много различни от сценичните пространства. И наредени в една редица, самите артисти се изправят и казват поезията, която са подготвили. Имаха и определен ред тези стихотворения, тези стихове, които ние много дълбоко изучавахме.
като логика, като последователност, като блокове с различни нюанси на, и на любовта, и на взаимоотношенията. Защото там има любов не само между мъж и жена, а и между майка и син. И така предаването въобще на идеята за любовта като смисъл. И много внимателно, много слушайки стиховете, подбрахме и музиката. Обичам те. Въздушно нежна. В нежна младост. Като на ангела сънят. И сън си ти. Вещателен за тиха радост. В нерадостта на моя път. И първи път за изповед. В сърце ли дай доброто и грехът, и ето ден, и ето тъмнина е. Обичам те, защото танцуваш в полумрака на своя неначена тен. И мисля аз, че ти си тя, че тебе чака духът години заблуден. И в океан мъгла се взирам и страдая. Към тебе устремен и ето ме на бездната на края. Аз познавам много добре всички актьори, които участват в поетите, и аз знам, че всеки един от тях разказва със стиховете личната си история или част от своята история. Няма абсолютно никаква игра в това, което... И ние точно това търсихме от самото начало на проекта, да не е театрален проект, да не е роля, а да са просто едни хора, които разказват своите истории през стихове, така както те ги разбират. Не както техния герой би ги изиграл, не както той някаква измислена роля стои зад тези думи, а както Теодора Духовникова казва «Аз съм Мария», както Бойко Кръстанов казва «Сватбата на мама» и така. И всъщност, и мисля, че това е плюса, най-големия плюс на това, което правим. Понякога по-много се обичахме, понякога по-малко. А понякога, когато ти заплакваше в ръцете ми, животът ми приличаше на щастие. Луната мълчаливо ни преследваше, рисуваше телата ни по пясъка. Ние правихме какво ли не. Понякога наистина, приличахме на влюбени. Но пясъкът изтече от косите ни и се завърна помежду ни въздухът. Естествено е в такива случаи усмивката ми малко да е стъклена. Естествено е в такива случаи усмивката ми малко да е стъклена. Естествено е да потърся хората, да се разтворя в тяхното съчувствие. Да им изплача болката си с някакво забравено и скрито удоволствие. Аз мога да разплача и дърветата, и птиците, и бронзовите бюстове. Но до кога ще ни сближава болката? И много ли е трудно да сме искрени? Затова ще се усмихна някак си. Усмивката ми малко ще е стъклена. Оплашено ще питам и безмилостно. Луната и дърветата и себе си. Наистина ли ние бяхме влюбени? Наистина ли ти си моето щастие? Или в нощта приличаше на щастие. И тогава ще напиша неочаквано най-истинското си стихотворение, най-хубавото, като тебе хубаво. И толкова далечно, като теб.
С Драгомир Йосифов буквално работихме повече от месец върху това музиката така да се вклини, че тя да предава нататък, а не да спира и да блокира енергията на стиховете. Българските композитори са писали по поезия на български автори, така че всъщност това изследване за нас допринесе да бъдем много верни към цялостната форма. Как обичах една, къде ли е тя? Ех, как обичах света, къде ли е тя? Ех, как обичах на село каруците с меко сено. Ех, как обичах на село в голямата кал да друсам юздите им смело да плувам, сякаш на сал. Къде ли е тя? Ех, как обичах на дело живота да има душа. Е, как обичах отделно да говоря общи неща. Къде ли е тя? Е, как обичах след нея друга една. Е, как обичах след другата друга една. Е, как обичах след другата друга една. Къде ли е тя? Къде ли е тя? Ние наистина направихме така, че българската поезия да звучи в звук и в слово, дори и в визия. Артистите бяха много притеснени, виждайки античния театър, и казаха, но как, ние имаме две репетиции, как ще го направим. Но много ясната концепция за интегрирането на музика и поезия, която ние бяхме подготвили, направи така, че те се чувстваха като в собствен свят, и самото пространство на античния театър даде изключителната пък възможност и то самото пространство да зазвучи в стихове и в музика и визия. Просто решихме да го направим, защото ни се стори много добра идея и така от любов към думите. Ето това е изкуството. Мига на откриването. Тук има няколко проекта, които са към много известни фрески на Йоан Левиев. И те защо присъстват тук? Защото са точно този акт на откривателство. Това е подготвителна рисунка към мозайката България във Външно министерство. И се наблюдава какво? Откритието. По което после се прави мозайката. Смисъл на мозайката е второстепенна. Изложбата е селектирана от над 100 произведения. Това произведение е много интересно. Защо? Защото тук виждаме един типичен Йоан Левиев. Същевременно тя е рисувана в Лос-Анджелес и е излагана 86-та година в Грейс Кели Галери, където е Беверли Хилс.
и тук наблюдаваме какво? Богинята майка и автора. Произведението се казва Песен на песните, 6. Целият цикъл е рисуван в Америка и там е останал, но този шедьовър се завърна и го завърна небезизвестния Милчо Левиев преди десетина години. Завърна, така че това произведение е било спомена на Милчо за своя брат. И е било негова собственост. Както и другите, това са едни открития на емблематични негови произведения. Но това произведение спира дъха, защото виждаме Йоан Левиев, както го познаваме, но го виждаме на едно световно ниво, с едни световни проблеми и в тогава се още млад, тогава на 50 години, устрема да завладее Западния бряг. Ето това ние виждаме. Не виждаме устрема да превземе изтока, а запада. Да, и какво е големият творец? Няма граници за големият творец. Ето, Йони, Бог да го прости, е вече. Това е фактически първообраза на коня от парад на Ахелесовците. Тези три графики са от една изложба в Лондон, пак на Петорката, само с литографии, с по 4 литографии. Почти всяка картина носи голяма история. Йони Левиев е експресионист, но повече гения в... носи една гениалност в своят колорит и композиция. Това е гениален композитор. Такова нещо нито се роди, нито го усетиха някъде, нито имахме възможността и съответно и много от тези монументални произведения да са сред нас все още. Монументалният експресионист Йоан Левиев е едно явление, което ние може би все още не сме осъзнали, че какво се е случило.